Знаеш кое е най-скъпото в един апартамент? Кухнята? Не, грешният таван, който гледам всеки ден. Не може да се разчита за нищо. Окей, пази целият апартамент и тавана на нищо не прилича. Мишман майстор си, къде ще търсим сега нови майстори, всичко да оправят, просто къде ще намерим фирма да оправи целият таван сега на целият апартамент. А ние въобще за какво сме тук? А не, чакай, сетих се. Сигурно отиваме на кино, да ми е много приятно и да не се сърдя. Ехе. Не сме на никакво кино, освен ако не обичаш да гледаш филми за тавани. Добре дошла в опънати тавани Бонита. Водоустойчиви опънати тавани с безброй дизайни и монтажа става за един ден. Даже може да им сложиш LED светлини. Ще вземеш да я свършиш. И докато ти се обясняваш вънка и се правиш на интересна, аз вече избрах и реших целият проблем. И какво избра? Реално пода ни е на тавана.